Първо да ни кажеш, която атмосферата в Черно море преди матча с Левски? Еми, за сега е хубава, нали? Мисля, че работихме добре тази седмица и нали, играем за три точки, това е. Обичаш ги тези матчове с Левски? Еми, обичам, да. Надявам се, че ще продължим тази моята серия, нали, с побеждаването на Левски и това е. Мисля, че нали, имаме шансовите да биеме, трябва да сме да влизаме здраво в матча и това е. Ти първият двубой не попадна в групата, сега как се чувстваш, готов ли си за игра? Чувствам се по-добре, нали, треньор преценявам. Мисля, че сега е много по-добре, отколкото пред миналата седмица и преди това, защото дойдох малко неподготвен, ама влизам вече в форма и мисля, че ще стане. Ще е добре сега. Ако бъдеш на терена, ще ги накажеш ли пак Левски? Дай Боже. Надявам се, ама нали, не е важно кой да вкара, важно да биеме мача, това е.